Днес сме 28 февруари. Крисито се качва по пистата и дърпа шейната. Давай, Криси, ладно тук. И сме на Витоша, на Алеко. Християнче много харесва зимата и за мен е тати с топки. И само гледа как тати ще стане като снежните човечи, като дядо Коледа. И е много бързо го... Да! И се усмихва прекрасно. Ето, гледай. Тати веднага. Веднага хвана тати. Да. Прекрасен Кристиян. И сега да не падне шейната назад, ще вземе Крисито и се пуснем и ние с нея. Айде сега, кажи нещо тук на камерата, Криси. Харесва ли ти Витоша? Да. Искаш ли пак да дойдеме? Да. Да. А харесва ли ти снега? Да. Браво! Айде сега се качим тук горе и казваме чао. Ето тая ги слага там. Това се казва влек. Тая влек ги слага, но тая машин. Сега ги слага. Така да въртат. Точно, завъртат се и на тях се качват скиорите. И скиорите като се качват, после се пускат. А ние с Криси се пуснахме много бързо с шейната. Видите как, Кристиянче? Много лека с шиите. Да, с шейната направихме едно бързо. Ето го. И сега пак кажи сега довиждане. Кажи чао. Довиждане.